Защо така се разправяте с разнослача? В плен на технологиите на Народното събрание. Защо го задържаха човека заради вас? Граждански арести правите! Така ли? Тия дни се случиха много работи, дето заслужават моя коментар. Затова без излишни приказки веднага започвам от някъде. Да, разпечели Евровизия и това естествено нямаше как да мине без безценната подкрепа на ДБ. Колеги, знаете ли, че Дара е казала, че не очаква да се пусне бангаранга в парламент? Така ли? Бангаранга, бангаранга, ама докато бяхме вперили погледи в бангарангата, в центъра на София стана една друга бангаранга. Освен в парламента, Ивайло Мирчев пак влязъл в активен период на акции и тръгнал да се прави и на квартален шериф, моля ви се. Поне ако съдим по кадрите, които обиколиха мрежата. 12 се обажда, ала. Чакай. Здравейте. Кола спряла на пътя и собственика им е заплашва, ме удари преди малко. Колата е СВ 4236 АО. 4236 АО, да, доставчик на Глово, Opel Corsa. Не може обаче човека, вижте как е спрял, това е просто абсурдно. Аз съм наляво. В момента човека е спрял на улица Бигла и улица Обербауер. Идва полицията, изчакай. И вижте как беше спрял, това е безумие пълно. Това просто това е абсолютно. Кажи честно, сега тук няколко неща останаха дълбоко неясни. Първо, защо Мирчев така го подпука този клет доставчик, при положение, че можеше спокойно да го заобиколи? И защо синът му трябваше да стане свидетел на това и да снима всичко? Също така въобще не разбрахме защо Мирчев се обажда на 112, за да подаде сигнал, че е ударен, а малко след това опровергава собствените си твърдения. Самият сблъсък е удобно изрязан от видеото, но пък на него ясно се вижда как политикът се опитва да направи граждански арест на доставчикът на Глово, като не му позволява да си тръгне, докато не дойде полиция, все едно е някакъв закоравял престъпник. Защо го направи това също никой не разбра, при положение, че човекът най-много ще го глобят за неправилно паркиране, ама няма да влиза в затвора. Даде, обаче заради това, че е депутат и особено заради факта, че съобщава на полицията, че е ударен, Мирчев забърква такава каша, че доставчикът в крайна сметка наистина е арестуван с искане на мярка постоянен арест. Прокуратурата после оттегля искането, но той пак лежи цели 72 часа. Не само това, ами и ще бъде съден за хулиганство и лека телесна повреда, като разследването продължава, до делото доставчикът беше пуснат под гаранция от 500 евро. Сума непосилна за него, защото се оказа, че момчето работи ден и нощ, за да помага на близките си. Стигна се до там, че от Възраждане дори предложиха да поемат
правната защита на доставчикът, а за нас останаха многото въпроси. Защо Ивайло Мирчев първо твърдеше, че е ударен, а после, че не е? Ако не е ударен, защо подаде сигнал на 112, който излиза, че е фалшив? И кой санкционира политиците, които подават фалшиви сигнали на 112? Защо Мирчев се опита да направи граждански арест на доставчик на храна и го вкара в ареста, като човекът трябваше просто да плати глоба за неправилно паркиране? И вместо да получим поне някакви отговори на всичките защота, получихме поредният странен фейсбук пост на депутата, дето не беше нито обяснение, нито извинение, а без две думи нищо не беше. После на всичкото отгоре постегналият се скандалджия взе, че се скри. Ние обаче решихме да го намерим и да си поговорим честно за тия работи. Какво случва с този човек? Разбрахте ли се? Бил ли сте ударен? Ако не сте бил, защо така сте казал? Какво се случи миналата седмица? От кога чакаме да разберем? Какво сте казал? Последно, имаше ли удари, нямаше ли? Защо така се разправяте с разносвача? В плен на технологиите на Народното събрание. Господин Мирчев, моля ви за бърз коментар. Елате пред нас да кажете за нашите зрители. Какво сте казал последно? Какво се случва с този разносвач? Защо го задържаха човека заради вас? Граждански арести правите?